Вие сте с всяка сутрин, уважаеми зрители. Наш гост е евродепутатът Андрей Ковачев. С него продължаваме темата за Гърция и всичко актуално, което се случва в южната ни съседка и начина по който то ще се отрази на нас и на... Европейският съюз, вероятно. Пряко свързани са нещата. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите. Нека, господин Ковачев, преди това обаче заедно видим прогнозата за времето в столицата. Дали днес ни очакват някакви сериозни температурни амплитуди или напротив, един спокоен, обикновен летен ден. Колеги, нека видим картата на столицата. Ето я, София, виждате в момента. До 29 градуса ще сте. Ще се вдигат температурите днес. В момента са около 20. В различни участъци от София варират между плюс минус 2 градуса, но като цяло денят ще бъде топъл, летен. Не се очакват нито превалявания, а, нито вятър, така че можете да бъдете напълно спокойни, да не взимате връхни дрехи и да се наслаждавате на топлото лятно време. А сега виждате кадри от нашата въздушна камера, която вече е над булевард Сливница. Очакваше се там да има по-сериозно движение, по-голямо съдръстване, но не виждаме, че е спокойно и свободно. Припомням ви, че заради ремонтните дейности на няколко места в столицата са стеснени участъците, по които движението може да минава, но въпреки това колите, вече трафикът е намалял, така че няма сериозни задръствания. Господин Ковачев, вие как стигнахте до тук? С кола стигнах и за моя голямо очудване понеделник сутрин беше изключително спокойно. Даже пристигнах във вашето студио 10 минути по-рано, отколкото ме бяхте помолили да дойда. А, така че няма притеснения, поне в центъра на София. От, вие споменахте минало сте да, през болезнената. България, да. да, покрай. След това завих по покрайницата по хигиена и а, пристигнах тук. Не сме свикнали да виждаме столицата толкова празна. Август е явно вече, изняваме, юли, започва. Летния сезон. Явно има още доста хора, които вече са тръгнали някъде на почивка. И аз съм на вълна август и като стана да. въпрос за вакансии, се сещам за една банкова вакансия, която продължава в южната ни съседка. По да. 60 евро на ден имат хората все още. Така е и тя продължава, въпреки обещанията на правителството на господин Ципръст, че ще бъде само няколко дни тази банкова гаранция. Трябваше миналата седмица, вторник, четвъртък, петък. Но виждаме, че днес е понеделник сутрин и тя продължава и за сега още няма яснота до кога ще продължи. Този метод на отлагане сякаш е много гръцки. Те могат да си го патентоват. От години отлагат решението, свързано с мерките, които трябва да вземат. И за пореден път ставаме свидетел на подобно нещо. Трябваше вчера окончателно да си стиснат ръцете с кредиторите. За пореден път обаче няма сделка и сега в сряда. Това е поредното отлагане на. Изхода от Поредното отлагане и ние говорим за Гърция от 5 години. Всеки съвет в Брюксел се занимава като една основна точка какво се случва в Гърция. А, така че от Гърция зависи колко бързо ще се вземе така нареченото крайно решение за спасяването на Гърция или а, другото, което никой не го иска, разбира се, излизането на Гърция от еврозоната. Сега Гърция, гръцкия парламент трябва да днеска, утре, други ден, да. до няколко дни, да приеме шест закона, които са били дискутирани вчера и миналия ден, събота и неделя в Бруксва и от министри на финансите, от ръководителите на Евросоната, за неща, които бяха проговорени още в първоначалното предложение на господин Юнкер преди да. референдума. И сега са доста по-тежки за Гърция. Включително се иска и гаранционен фонд от държавни активи, които да бъдат на разположение на европейските институции, като един вид гаранция за тези 83 милиарда, които биха, би получила Гърция като спасителен, спасителна помощ. Разбира се, една голяма част от тях отива за, за финансиране на дълга. Сега на референдума хората обаче казаха не. На правилата на кредиторите, През беше обещал, че ще се съобрази с хората. Вие казвате, сега изискванията стават още по-строги. Нека да имаме. Добра памет и да знаем какво казаха европейските институции в този момент, в който господин Ципръс обяви референдум. Че след референдум условията за Гърция ще бъдат по-тежки. Обратно на това, което господин Ципръс казваше на своите граждани, че след едно не на Гърция, те ще имат, Гърция ще има по-силна позиция. Абсолютно. Обратното е истината, че в момента Гърция е в много по-тежка позиция, в сложна позиция. Те дойдоха да молят за помощ. След, нали, да. те победиха, празнуваха на и празнуваха, неделята, да. и след това отидоха да молят в Брюксел. На, за помощ и условията са много по-тежки от първоначалните условия, когато те станаха от и, масата и напуснаха и решиха да правят референдум. Сега фактически би трябвало да направят втори референдум и да кажат ето сега имаме по-тежки условия, искате ли ги или не ги искате. Много висока цена плащат гръцките граждани за поведението на прав... правителството на Сириза. За правителството на Сириза много ми се ще е да поговорим. Как изглежда то отстрани, как го възприемат в Европейския парламент? И вие сте бил свидетел всъщност на посрещането на Ципраз да ни разкажете какво се случи? Пак казвам за съжаление, в Европейския парламент в този мандат има ясно разделение на тези, които са проевропейските сили. Това е център ляво дясно и крайната десница и крайната левица, които посрещнаха с аплодисменти господин Ципрас, като един вид герой, който се е противопоставил на диктата на европейските институции. На кой диктат обаче да си плащаш това, имаше което си Имаше ли диктат, използвал? да, това да. е много важен въпрос, защото в това ги обвиняват много сериозно застъпниците на Ципрас. Диктат от страна на европейските институции, притискане, имаше ли? А, кое е диктат това да спазваш правилата, да си плащаш това, което си взел като заем и а, да кажеш на гръцките граждани открито, ясно, а, за, къде са изхарчени. Не от него, разбира се, че от правителствата преди това, разбира се, че от кастите на Пап Андреос и на, на Калараман Това въобще не става въпрос, че е така. Но да си достатъчно откровен да кажеш 320 милиарда евро, къде отидоха в последните 20 и няколко години в Гърция. След това... Жизнен стандарт да поддържаш висок жизнен стандарт с заеми не може. По едно време идват кредиторите, които са ти дали заемите и казват ти трябва да си върнеш тези заеми или да започваш да ги връщаш. А, сега сме точно на този етап. Да. Кредиторите дойдоха и казаха започнете да си връщате заемите. А, и а, този висок жизнен стандарт а, обаче искат иска да, да, да бъде задържан. А, няма как а, гражданите, когато ги питаш, искате ли висок жизнен стандарт, те да ви отговорят, не, не искаме. Разбира се, че това е, а, когато си свикнал на хубавото, е трудно да свикнеш на, на по-лошото. Но а, това са економическите реалности и ако си живял в лъжа и в а, заблуда, че а, твоят брутен вътрешен продукт и твоята економика може да генерира такъв жизнен стандарт без външното финансиране, то един, в един момент се събуждаш и виждаш истината. И сега какво следва? Кредиторите казаха незабавни финансови, облек... финансови облегчения в случай, че незабавно бъдат приети мерките. А, това означава ли незабавна криза? Не, незабавни. В смисъл, ако бъдат приети мерките и в гръцкия парламент в следващите няколко дни се приеме пакета, който се дебатира вчера и миналия ден, то ще има нов спасителен пакет трети спасителен пакет който между другото трябва да мине и през парламентите на страните от еврозоната, трябва да мине през германския бундестаг, където над 85% от германските граждани според проучванията не желаят наново без никакви твърди доказателства от Гърция за това, че ще правят реформи, да се дават нови пари на Гърция. Когато има едно демократично и легитимно Охи от да. Атина, то по същия начин има легитимно и демократично германско Найн или финландско или от другите страни от еврозоната. И трябва да се намери компромис и да се възстанови доверието. Госпожа Меркел каза едно много важно изречение, че най-важната валута, доверието, е срината между правителството на господин Сириза и европейските институции. Той сега, ако, иска, ако наистина иска да подобри положението на гръцките граждани, трябва да направи стъпките. Видяхме първата стъпка, че уволнили или си подаде оставката бившия министр на финансите, който беше изключително арогантен и оскърби по нечуван не начин до сега тези, които поддържат. На, uh, <свят> чрез финансови инжекции в uh, жизнения стандарт на гръцките граждани. А, и а, сега дойдоха след, като победиха, пак казвам, това не трябва да се забравя толкова лесно в политиката, ама до вчера си и говорил едно, направил си едно и сега изведнъж всичко забравяме и казваме, стискаме се, си ръцете и се прегръщаме. До вчера си казвал, а, охи, нищо няма да правиме, няма да има а, ограничавания. Това как да го разбим, и, и на следващия ден тяло? отиваш с а, много по-тежка програма да. а, и разбира се, кредитото ти казва, че още по-тежка ще бъде. И ти казваш, да, добре, просто е шизофренично. Доверието се е сринало, а отношението и доверието към Ципръс, каква ще бъде съдбата му в следващите дни? Мислите ли, че а, оставката на Варуфакис пречества и оставката на Ципръс? Това ще видим е, какви ще бъдат движенията в самата партия Сириза. Тя е нова партия, която е един конгломерат от. А, така марксисти, комунисти, по-умерени бивши хора от Пасок, които са разочаровани от, от партията на, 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 на Пап Андрео. И там кой ще наделее, дали ще има разцепление в партията, защото наистина тези мерки, които са се разбрали събота и неделя шефовете на, на Еврогрупата, са много сериозни за Гърция. Много по-сериозни от предишните, пак казвам, преди референдума. Да. Тук никога не трябва да забравяме това нещо, защото не са празни думи, когато европейските институции казваха, не дейте да правите референдум, това ще отежни ситуацията на Гърция, разбира се, и на цяла Европа. Въпреки всичко те го направиха. И сега поемат цената на, на, на това нещо, защото тази цена е подплатена са 60% от гръцките гласоподаватели. А защо Европа беше против референдума? И задавам този въпрос, защото Сириза дълго време олицетворяваше едни антиевропейски настроения, които и в други страни започнаха да набират скорост. Те официално не са, поне господин Ципрас, когато дойде в Европейския парламент, каза, че е и за Европа, и за еврозоната, но трябвало да има така, разбиране към тях. Даже цитира древногръцки де, автори Софокал, че едва ли не над закона е човешката справедливост, един се търсеше начин да ам, аргументира това, че правилата не се спазват. А, но не знам доколко намери добре, добро отражение тези, тези, тези опити на господин Ципрас в Европейския парламент. Ам, лошото е, че ситуацията от Гърция се използва от хора, които искат да разрушат Европейския съюз, такъв какъвто е, а, за а, едва ли не аргументация, ето а, не, не функционира еврозоната, европейската валута не, не, не функционира и не ни трябва такъв Европейски съюз. Не, когато не спазваш правилата, разбира се, че нещо изградено върху правила, като не ги спазваш, то не функционира. За това и европейските институции трябва да спа, да гарантират спазването да. на правилата. Това желание, обаче, за разклащане на Европейския съюз, или пък за разрушаването му още по-крайна дума. А, има ли известен успех? Виждате ли един стабилен европейски съюз в момента и доколко е важно поведението на кредиторите към Гърция за запазването на стабилността? Ние трябва да се огледаме около нас проблемите на изток, проблемите на юг в арабския свят, глобализиращия се свят и да си дадеме сметка, че на, нашата, на нашия континент живееме в момента около 7% от населението на планетата. Към 2050 година ще бъдеме 5%. Разединени, с, в конфликти помежду си, как ще преживееме и как ще запазиме конкурентоспособността на нашите граждани и нашата сигурност, ако нямаме Европейски съюз или една интегрирана политически, економически и финансово, разбира се, европейска структура. Аз не смятам, че има альтернатива на европейската идея, на европейската визия. Разбира се, че трябва да става по-добра, по-добре да функционира, но тези движения в, към егоизъм, към национализъм водат винаги и винаги от историята, като погледнем назад, ще видим, че са водили до трагедии, до конфликти, до недобра съдба за самите народи, откъдето произлиза. Тази, този национализъм и егоизъм. Замете, ако искате, Германия или пък а, други така агресивни народи, които са, или агресивни не народи, а, политици, да. а, които в миналото са а, почвали тези конфликти. Егоизма и национализма, особено сега в глобализиращия се свят на нашия континент, води само до катастрофа. Тоест бъдещето не е в това и ние всъщност можем да гледаме на Европейския съюз като на една неразривна цялост, а, не, има движения в него, които, разбира се, една част от тях и потиквани отвън, някои потриват със сърце, особено от изток и казват, ето, сега ще успееме да ги разединиме, старата максима разделя и владей. А отвътре Раз... какво се случва в, в самите страни? Възможно ли отвътре да се появят конфликтите? Имаме в Испания избори, в Португалия, Подемос, която се смята като нещо като испанска Сириза. Хората в Испания гледат много внимателно какво се случва в Гърция. Един успех или победа, както той да. казва на, на Ципрас, която да, да празнува заедно с гръцките граждани, би било много вдъхновяващо, вдъхновяващо и за Подемос. Но това, което виждаме, е точно обратното, че имаме. Пълен провал на Сириза и Ципрес. ама пълен провал, пирова победа така, да. на, на, на този референдум. И след като танцуваха в Атина на площада, отидоха в. подаде си нали, поставката и отидоха в Брюксел да молят за пари и да приемат сега много по-тежки, изключително по-тежки условия, включително и 50 милиарда даване на държавни активи в полза на европейските институции, които могат да правят с тях каквото и да било, продажба на пристанища и на други гръцки държавни активи. След, да. след като победиха на референдума, нека никога да не го забравяме това, защото е политически много важно Себя, за популизма. Има, имаше очаквания, че Гърция евентуално може да излезе от еврозоната, оказа се, че няма да го направи, но какво се случва с еврото? Има данни, че то се срива. Индикация за какво е това, какво ни говори? На света, все още резервната така валута, в която бягат всички американския долар. Така, Няма какво да, да. се заблуждаваме в, в това самите страни от БРИКС, които наскоро решиха да правят банка, също решиха да приемат като валута на своята банка, въпреки че Русия говори едно и е Китай, американския долар. Нормално е, когато има криза. Да има бягство към американския долар. Но а, от друга страна, еврозоната е много по-стабилна от преди 5 години. След а, началото на гръцката криза и проблемите в Ирландия, в Португалия, в Испания, в Италия, а, започнаха много сериозни мерки, като стабилизационните механизми, Банковия съюз. И а, международните пазари знаят за това, за това и не реагираха толкова остро а, надолу. Ние не виждаме в момента. На международните пазари да има сриване. И аз се надявам така да остане. Към една друга тема, която сме дискутирали и с вас вече в нашето студио другата ни съседка Македония. Сякаш позабравихме малко какво се случва там, какви са събитията в нея. Гърция, това, което се случва в южната ни съседка, ще се отрази и на Македония по някакъв начин. Абсурдно да се мисли, че в тази ситуация сега гръцкото правителство ще вземе да се съгласи на някакво име и този дългогодишен спор с Македония ще се реши. Но в Македония проблема е, че управляващите в Господин груевски не желаят да постигнат споразумение с опозицията за това как да изглежда преходната преходното правителство или така, да какво да бъде техническа влада или а, по някакъв друг начин, за да а, има гаранция, че тези практики от миналото в Македония, където а, последните 10 години ВМРО ДПМН имаше, има монопол и върху медиите, и а, върху държавната администрация, която е а, силно зависима политически, и инструмент за печелене на избори. Затова и опозицията е права, когато казва, трябва да има а, условия за провеждането на нови избори, които да гарантират а, честност, прозрачност, да. независимост, достъп до медиите. А, надявам се, че този срок, който беше даден до Марта прил месец, а. до година за нови избори в Македония, ще бъде а, спазен, но до тогава да има тези условия да, да се създадат. Явно е, че няма как с пример Груевски да остане до тогава. А, да. могат да се създадат тези а, условия. Между другото, Държавната администрация се използва и в Гърция, и в Македония за печелене на избори. Тук трябва да кажем, връщайки се към Гърция и към практиката в последните 20-30 години в Гърция, винаги преди избори се назначават 30-40 хиляди нови служители в Държавната администрация, с техните семейства, които са до живот, разбира се, гарантирани, с всичките облаги, които дава администрацията и които са. Така ясно гласуващи за определената партия, която ги е назначила. Звучи като, че предстои изключително сложно положение за Гърция в следващите години. Така е, но това не е нещо ново, каквото е почукало такова се обадило. Когато пет години ти казват не можеш да живееш с този жизнен стандарт, който е базиран на заеми, и ти нищо не правиш в другата посока да. или много, малко, малко нещо правиш. Все още бонусите са а, на лице а, в а, държавните администрации, все още а, не се облагат корабостроителите, много висок бюджет за а, отбрана. Нека да бъдем реални. А, бъл, а, гръцките военно-въздушни сили имат 300. Военни самолета, 300, знаете, ние колко имаме няколко, знаете, Балтийските републики имат 0, с и Словения имат 0, Сърбия има 4, Гърция имат 300. Добре, а за отпускането на заемите да... към Гърция, струва ли си да говорим? Там отговорността чия е? Защо в един момент на кранчето не е било спряно? Има, абсолютно сте права, има отговорност от европейските институции, от европейските лидери тогава, които са затворени и очи вярваха на статистиката. Затова едно от условията сега е промяна и независимост на гръцката статистика. На гръцката стати... статистика, която даде грешни числа и по този начин Гърция успя да влезне в на еврозоната. Европейските или кредиторите си поеха тяхната част от вината. 2011 година си спомняме 107 милиарда от частния дълг беше упростен, бяха увеличени от мисля, че 20 на 30 години, разплащателният период, намалени лихвите. Сега се търси вече в трети спасителен план, така че и кредиторите имат своята вина и своята, може би, наивност или пък така в еуфорията на Обединена Европа, всички да сме заедно, с, с две думи да ни кажете, тъй като времето ни свърши очакванията ви за сряда. Какви са? Това ли вече наистина ще бъде финалът? Много зависи в гръцкия парламент как ще се развият събитията, дали ще има сериозно разцепление. Знаеме, че партиите Нова демокрация и Пасок, които са в опозицията, и Патумани, новата партия, Либералната, те ще подкрепат този пакет и части от Сириза, може би ще съберат мнозинство. Много ви благодаря за този разговор, уважаеми зрители. Гост беше евродепутатът Андрей Ковачев.